правят нож. Го правят сяде. Сега, какви са тия статуи тук? Сяде. Само да кажа нещо. Дали, това мед прилича на някакъв мармалад. Не, не това мед са захаросал. Захаросал са пълни. Как ще бъде това за богвини кафяв захаросан мед? Не знам. На професора винаги е бил жълто-червен, прозрачен. Професора прави мед. Добре, ама той е захаросан. Както и да не е. Захаросан е що добър мед. Мед с дъни са пише ли ста? Няма значение. Кажи с дъни. Кажи сега между другото. Що го пише ста? Седи. Кой имаш проблем? Колеги рапаре. Да, няма ти подат ръка. Те не да, ми тогава, като са рапари, ще ми рапат, знаеш го? Не, кажи сега. Ани, са, това са вишки с жълто и черв... И глей, все едно са от роботите от Междузвездни войни. RJ и Трипио. Повижи ги. Между другото, RJ, ония жълтия робот, доколко съм чел, е единствения хомосексуалист у киното. Робот. Това се увлечеш Юрган. Аз не знам така. Ти молил ли с Юргани и с... Его и са заклали в хиена. Това ако ги види Бриджит Бардо... Разбирам се, че ти ще кажеш нещо. Да, какво против има? Само ти кажа, Нило село се целува на уста в уста. Абе, я ми донесете това... Румънец. Та целуне. Унгареца. Кой е унгарец и кой е са румънеца, ми кажи? Добре, дай ми якито. Че вътре имам няколко хориста. Между другото, много хубав балтон. Балтон? Това на дядо ти ли? Балтоня ми е на дядо, а бастоня е на Слави. Добре, кажи сега, според тебе, защо ти обявиха война румънеца и Еджев? Това е един важен въпрос, който трябва да е ясен сега, разбира се. Да, кажи сега, защо ти обявиха война? Са, я не знам. Я първо не знам за какво са мен са ми обявили война. Добре, не може да говориш нормално, ми мая в сърцете. Еми, ние сме рапари. А това са рапари статисти. Ние сме трябва са... да са видим нещо. Я не знам сега, що са уни са ми обявили война. Да. Я съм инженер. Да. На мен. Благодаря, Ванка. Че е собличе, че днес имам температура. Няма пип, чули ме да не си имам температура. Не, аз добре си, добре си. Малко си топъл, ма не много. Кой ще каза балтоня? А? Грата ви на тебе с балтон. Идеално! Добре, идеално! Откъде ти е това? Това да не е неговия. Не. Това е балтон, покойния беше едър човек. Той почина с балтона, да го изравяваме, да си го взеха. Ами си балтона. Гадна история, бе! Ние си може да говорим за нея. Беше, така беше умрел, виж, с красиво ръцете, те дънги от корещия ме, че не е балтони. Добре, Криша, вие имате много различни стилове с румънеца и Еджев, нали? Сега. Така ще ви, що се смее с тази румънец? А? Това го знам, бе! Но какво смее? Това го и най-ле! Той ти се смее, бе! Той ти се смее на тебе! Кай са, ние ще ме искам ли него се карам? Не, той ти се смее! Той на тебе! Рапър ли стара се? Не знам, аз ти трябва да внимаваш... Я ще напиша едно парче с гъм, за да ще ударим от земя. Той се присмива. Ние младича сме в война, а не тъде е срам. Той се присмива. Леко обаче, върни парите на румънеца. Да не е спала някоя с карата така. Каже ми. Аз да ви кажа, що сме във война сега. Остави ми цветята! Това да не е кебана, бе. Не е кебана. Това са ми цветята, те са за хубав... За хубавия. Те са за хубаво и за лошо. За обавиня тук, остави. Те са и за хубаво и за лошо. И сега, как ще ги коментираш те какъв стил имат на обличане и на рапиране? Дали ви сте разсъщи? Не, Борите с обличие с завеса. А, кажи ми. Не сте му казвам. Виж, какво се прави на Бойко Борисов. Добре. Е, уж, война па са хилът като тако. Значи ти си против техния стайлинг, така ли? Е, па против техния стайлинг съм. Па стайлинг. Това па стайлинг. Ти да поиска стайлинг. Виж, абе ти, видя ли го това търлястник, дето додосте? Тука гладен ли си бил? С кое са души? С кое са души? С търлястник. С кой търлястник са души, бе? Ти какво говориш, бе? Ме това не беше никаква кола, бе? Как да не е никаква кола, бе? Ти добре ли си? Не знам, не ли? Души били с търлястник. Не видя ли, че едната свещи не работи, бе? Не видя, че прекъсва, бе? Тя не е за свещи, бе. А с кво е? С по-модерна. С свещи, с електричество. С ядрени двигателя, бе? С ядрени двигателя. Молят се. Де тега? Абе, къде отиде емоцинария, че не може да се седа, бе?
Кажи ми, а кажи ми. Ние спрашиваме. Аз да кажа, що сме война. Значи преди време... Момент, успехия се разберат първо. Да, също. Аз ще се обаждам в това предаване. Добре, защото сега не може да разберем. Защото така леко изкуствени ми звучат. Ти кажи дали си готов за войната. Само това кажи. Това е последно. Готов съм за войната. Даже съм си взел и два презерватива, че не знам на къде ще завия войната. Секо, Румънец, пак ще използваме бастуня. Е, ако използвате, аз си отивам. И аз такива неща не мога гледам. Секо си поне избрат и спя такава песен по светена тази година. Вие имате ли песен, с която да му отговорите? Моля, разгледам малко. Не. И никога не съм идвал. Не, не може, седни тук. Имате ли песен, с която да му отговорите? Като цяло, никога няма посветим песен на Цеко Сифония. Има стихотворение. Да. Няма вариант ние да го рекламираме в наше парче. Да. Но сме му подготвили 2-3 римички, така да размишлява свободното си време. Заповедайте, изпълнете ги да видим за какво става. Аз ще я до туалетна. Няма да ходиш никъде. Ало, е, извиня. Е, тук ли се напикам, сега? Да няма да пикаш, ще стискаш, бе. Не мога стискам. Ще стискаш, ще се сцепиш. Като стискам, се наквам. Няма да се... Давайте, момчета, оставете и ние се разберем. Аз се разберем. Готови сте за война, България? Сифоне, най-големия смешник, ако той е рапър, аз съм ядрен физик. Забаната лее и тяло като наслон, гърба му е опраснал като селски стадион. Шикомана и ще го припия, римите му са зле, като вкиснала трошия. Той е рапър менте, за вас не е добре, учудващо е как от автокюто чете. Като гледам как се излага той на Еделия, сигурно се родни с Румяна Желева. Жените с които е бил се като крави, не използваем като градинката на Слави. Цело село с жена му, а той се класи, няма участие, кара му скича на баща си. Откъдето го изпуснаха да го прибират, румънеца и еничът няма да го рекламират. Секла, не се прави на велик, ти си просто смешник. Секла, не се прави на герой, че си яко забой. Секла, не се прави на тупак, че е тежка чомак. Секла, не се прави на брат Пит, джоба ти е проби. Опа ипотечния ми кредит алармира, Бойко сваля лихвите и та, дето ги прибира. Искам заплата точно като на Азер, черен крас и лаквали от червения хайвер. Мъчно ми е за секретните доклади и за годините ми в България, ма като по-млади. Ще си сложа магнитна карта на колана, за да знам за кого гласуваш, като ме няма. Ще хора да питам Алексей Петров, журналистиката ли погуби Боби Цинков. Бойко не бил Стенли, ама не певеца, ако няма айт Белене, ще ми спрели кеца. Цеко ми обяви война, а Пенев обявили 25 000 евра. Баце главата, изобщо не те слуша, разрешавам ти да пееш, когато си сам под душа. Цеко, не се прави на велик, ти си просто смешник. Цеко, не се прави на герой, че си яко забой. Цеко, не се прави на тупач, че е тежка чамар. Цеко, не се прави на брат Пит, джоба ти е поспи. Цеко ще паркирам като яхтата на Динев и ще взема една концесия, като Цеко мине с рождение ти ден къде и се бия, както Бойко би Сергей. Сега ще вляза в герб и всичко се оправи, държа 50% от шоуто на Слави. Аз изгласува за ковачки и сега спира, банката на Бербатов да не вземе да фалира. Катедрала с Милано ли удари Берлускони, сега доктор Ренчев ще му шие силикони. Българка ли събори пасата на 25-ти шот за концерта на Мадона. Си взел билети, искам и аз на Краси от Актера. Влюбена ли е Татяна Дончева в премиера? Секо, утре си само на постни пици, искам до турнето да си махнал тия цици. Секо, не се прави на велик, ти си просто смешник. Секо, не се прави на герой, че си яко забой. Секо, не се прави на това, че е тежка чамар. Секо, не се прави на брат Пит, джоба ти е проби. Секо, сметам, че трябва да отговориш веднага. Я не можах да разбера нищо от това нещо. Сметам, че трябва да отговориш веднага. А аз ще не трябва да пе енчо. Правам чета с трахотто. Аз ще не трябва да пе енчо. Трахотто е рак. Енчо. Ти го топли си, бе. Енчев трябва да пее при бас енчо. Аз по-осото между Енчев и Еминем. Какво е? Че и на двамата им не знаят първите имена. Айде. Веса, и аз като тих ще пея на плейбек. Не е така. Дайте малко подкрепа. А така. Аз съм един.
Коя на кавър съм си направил на моя песен? Жив! Кавър съм направил. Леко е, че леко. Всеко си помня и от сутрин до вечер румънец загоня. После ги качвам, сестенчета му стича и горе на камбаните ги бия с неглича. Каши горе всички, аз съм всеко си помня и от сутрин до вечер румънец загоня. После ги качвам, сестенчета му стича и горе на камбаните ги бия с неглича. Живота е тежък и пицата е постна. Разбрали какво ти казвам, като Бойко ще те просна. И кайвера е скъп и винетките също. Живеем на кредит, като в лизингова къща. Нема ядене и пиене, нема скобни женици. Само искат магизи за силиконови цици. Той е шибан свят, трябва да си богат. Или да имаш брат, или да даваш отзад. Баща ми безработен, а майка ми физичка. От ваня изпърлиха, сега е фон певичка. Сестра ми избега, съсенка кафенди. Ще взема да го хвана, да го направя пензи. Аз не искам да пачкам цел живот като куче, а искам руса маска, микрофония да ми смуче. Да си пия вкъщи и да гледам хубавици, и румънеца и енчев да ми пеят почити. Гаши доле всички, аз съм цеко си поня и от сутрин до вечер румънеца гоня. После ги качвам, съвсем че там успича и горе на камбаните ги бия с неглича. Гаши доле всички, аз съм цеко си поня и от сутрин до вечер румънеца гоня. После ги качвам, съвсем че там успича и горе на камбаните ги бия с неглича. Доил съм и гави, ходил съм и също на всекакви забави. Бил съм на буги и бил съм на танци. Даже в Dancing Stars съм ала с асланци. Много съм пластичен, хвърлям любеци и карам балканче, и то е сербеци. А пък във врата аз съм легенда, по-известен съм даже и от Куко Бенда. Имам две ефенки и ги качвам на москвича. Румънеца и енчев, някой ги наричат. Всеко обаче е строг и суров. Различава мама лига и пюре от картоф. Не е като оня, излисен руманещи. Ето не знае какви да ги плещи. Ръцете всички долу от микрофоня. Тука може да ракира само Цеко Сифоня. Гаши горе всички, аз съм Цеко Сифоня. И от сутрин до вечер румънеца гоня. После ги качвам, съвсем че там москвича. И горе на камбаните ги бия с неглича. Гаши горе всички, аз съм Цеко Сифоня. И от сутрин до вечер румънеца гоня. После ги качвам, съвсем че там москвича. И горе на камбаните ги бия с неглича. Леко е, че леко. Според мен вие трябва да си подадете ръка. Вие къв синхрон са нас бастуните.